Здравейте, приятели! Показвам един страхотен двустаен апартамент за продажба, който се намира в малка жилищна сграда в град Банско, която се намира буквално до ски лифта на града. Страхотна локация. Сградата също е много хубава. Както казах, ниска такса поддръжка, индивидуални партиди за тока и водата. Това е антрето. Тук се влиза в апартамента. Той е доста добре обзаведен и веднага в антрето е банята, така че ще покажем първо нея, да я видиме. Ето тук имаме място за душ кабина, имаме си самостоятелен бойлер, мивка и тоалетна. Тя не е малка, вижте, доста просторна и комфортна. Ето още веднъж коридорчето. След малко ще излезем да покажем и спалнята, но нека първо да покажем хола. Апартаментът се намира на партерен етаж, югоизточен е. Имаме страхотна гледка към планината, към вътрешния двор. Вижте колко е слънчев и приятен този апартамент. Маса за 4, напълно оборудвана кухня. Пералната е сложена тук. Кухнята е стара, разбира се, при нужда може да се замени с нова и да се направи доста по-луксозно, но апартаментът е ползван много малко и мога да кажа, че е почти в перфектно състояние. Може би една лека боя и нищо повече на таваните. Ето го дивана, голям сгъваен диван. Може би да го покажем ето така, с масичка. Пак казвам, мебелите не са чудо на чудесата, но апартамента си е в перфектно състояние. Сега ще ви покажа каква страхотна тераса имаме. Ето погледнете. Ето тук дори се вижда Тодорка и ски пистите на града. Имаме вратичка, от която може да се излезе ето тук и да се излезе директно от комплекса. Срещу нас е Evergreen, спасителната станция пред нас. И вижте каква голяма източна тераса имаме. Тук до обяд ще имаме слънце. И както казах, от тук се излиза през тая вратичка на извън комплекса или на самия двор. Сега ще покажем хола още веднъж от тая страна и ще отидем да разгледаме и спалнята. Вижте какви лампи имаме. Доста приятно апартаментче, не е много голямо, но като размер е оптимално за живеене или за отдаване под наем. Ето да покажа сега и спалнята. Тя е доста голяма, даже тук е сложено още едно допълнително легло. Така че при нужда, вижте, могат да се сложат две легла. Само да покажа, от тук не се излиза на балкона, но имаме източна гледка, имаме навесче. Вижте какво голямо легло, може би трябва да задигна малко, за да се види от тази страна. Просто така е решено в момента, вече вие сами ще си прецените как да си разположите спалнята. Ето отново антрето, вляво е банята. Да покажа и тук е хола. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Така, казах, само да повторя, ниска такса поддръжка, мисля, че беше 3 евро за квадратен метър за година. Индивидуални партиди за тока и водата.